Хора, сега ще скрием един самолет в едно много тайно място. Значи, ние се намираме в 42 училище в Хаджи Димитър. Окей, и ще го скриеме и тая треба, който го намери е за него си. И само да кажем, ето тук е 106 блок, това е 106, чакайте сте. Това е 106 входа. Тук са заградили, ето са заградили, Хаджи Димитър, новото игрище, тук да го кажем като сцена си има нещо, тук има тръба, тук там. Това. Може да ви е познато, тук има пейки и да, чао, който си го намери си за